душманлар, качи на автоменте, мерен ме чаве. Петио машината, човекът с най-бруталната е 60-ката. Звяра с 400 коня под капака. Двигателят реве, гумите пушат, а душманите само гледат задните стопове. Скоро идва и нитрото, а тогава тази машина ще стане още по-страшна на старта. Който мисли, че е бърз, да заповяда на старта. Петио машината, той не говори много, той показва всичко на асфалта. Натиска газта до ламарината и оставя конкуренцията назад. БМВ 60-ка. Хурдо купе е баре двигателеса, е създадено за скорост, а неговия стопанин е роден да побеждава. Петио машината. Пара в автомен, душманлар равен, манге ко старти. Качи на автоменте, мерен ме чаве. Петио машината, човека с най-бруталната е 60-ката. Звяра с 400 коня под капака. Двигателят реве, гумите пушат, а душманите само гледат задните стопове. Скоро идва и нитрото, а тогава тази машина ще стане още по-страшна на старта. Който мисли, че е бърз, да заповяда на старта. Петио машината, той не говори много, той показва всичко на асфалта. Натиска газта до ламарината и оставя конкуренцията назад. БМВ 60-ка. Хурдо купе е баре двигателеса, е създадено за скорост, а неговия стопанин е роден да побеждава. Петио машината. Пара в автомен, душманлар равен, манге ко старти.